Какво ще се случи 13 януари в следващия епизод на индийския сериал «Свободна да избира», който се излъчва всеки делник от 13:30 до 15:00. По нова. Кавия разкрива, че е научила за състоянието му от Самар и споменава, че Лила смята, че инфарктът е бил свързан с нея. Ван Радж успокоява Кавия, че това не е било по нейна вина и казва, че изглежда процъфтява след раздялата им. Ван Радж и Кавия обсъждат кариерата й, като Кавия избягва темата и изразява загриженост за това как Анупама ще се справи с присъствието на Ануш. Ануш помага на Анупама да си обуе сандала и двамата за момент са зашеметени. Ван Радж е изненадан да види Ануш с Анупама и си пожелава нещо, което да прекъсне момента им. Ану пристига и извиква Ануш, който след това поздравява Ванач. Димпъл пристига заедно с Баркха, Анкуш, Пахи и Адхик. Анупама остава зашеметена, когато Ану отбягва Анупама и отива при Мая и Ануч. Ануш и Ван Радж си разменят любезности, като Ван Радж съветва Ануч да се съсредоточи върху собственото си благополучие. Ануш отговаря, че Ван Радж не трябва да се притеснява за него. Шах и Кападия стоят шокирани, виждайки Ануч заедно с Мая и Ану. Ануч поздравява Хасмук и Лила. Канта игнорира Ануш. Ануш прегръща Анкуш. Анупама пристига и намира всички мълчаливи и мрачни. Кинджал и Кавия я насърчават да празнува, като предполагат, че в противен случай Самар и Димпъл ще се разстроят. Лила разпитва за връзката на Ануш и Мая, докато Хасмук настоява да се съсредоточат върху специалния ден на Самар и Димпъл. Въпреки това Лила продължава да обсъжда Ануш и Мая, което кара Хасмук да я помоли да спре. Ануш и Мая сядат заедно, а Анупама седи зад тях. Кавия и Кинджал обсъждат как се е променила подредбата на местата за сядане, размишлявайки върху минали събития. Пахи изразява загриженост пред Паритош за това как Анупама се справя с ситуацията, докато Адхик и Барха обсъждат потенциалната неловкост на оставането на Ануш до сватбата. По време на церемонията Анупама е помолена да донесе цветя, но за момент се замайва и губи равновесие, а Ануш се намесва, за да й помогне. Това предизвиква вълнение сред гостите, особено сред Мая, която вика Ануш. Анупама е видимо разстроена, но се опитва да не плаче, намирайки утеха в подкрепата на Кавия. Те обсъждат кариерата на Кавия като модел и Кавия изразява възхищението си от Анупама. Разстроена, Паки иска да се противопостави на Ануш за това, че е довел Мая. Тя обвинява Димпъл, което води до спор между тях, в който Кинжал се опитва да посредничи. Ван Радж и Ануш водят остър спор, в който Ван Радж обвинява Ануш в драматизъм, а Ануш му напомня за склонността му да се ядосва. Лила и Канта обсъждат Анупама, като Лила хвали Бхаирви за това, че е помогнала на Канта. Духовникът моли родителите на Самара да се присъединят към почитането, а Лила настоява да участват и Ван Радж и Анупама. Ван Радж възлага решението на Анупама, оставяйки я да избере дали да се присъедини. Анупама решава да седне с Ван Радж и да даде приоритет на специалния ден на Самар. След това Лила пита Димпъл кой ще седне от нейната страна и Ануш избира да участва от страната на Димпъл, а Мая да седне до него. Това изненадва всички и Канта поставя под въпрос присъствието на Мая. Мая обяснява, че ще бъде с Ануш завинаги. Хасмук отбелязва, че Анупама е по-засегната от мълчанието на Ануш, отколкото от присъствието на Мая. Доли се интересува от потенциалния брак на Ануч и Мая, но Лила не е сигурна. Паритош и Кинжал обсъждат как ситуацията се отразява на всички, като Кинжал чувства, че пропуска нещо. Поклонението продължава с участието на Ануш, Анупама, Ван Радж и Мая. Димпъл се оплаква на Самар, че Пахи си е тръгнала, а Самара обяснява, че Пахи е чувствителна към семейните проблеми. Димпъл смята, че Пахи е трябвало да остане поне за церемонията. Доли чува разговора им и се притеснява. Кинжал пита Анупама защо не е спряла Пахи, а Анупама обяснява, че деликатността на Пахи я е затруднила да й се скара. Самар предполага, че Пахи е можела да изчака. Кинжал вярва, че нещата щяха да бъдат различни,
ако Мая не беше дошла с Ануш и пита защо Анупама не е реагирала, когато Мая е седнала до Ануш. Самар решава да каже на Ануш, че Анупама е щастлива и преследва мечтите си в Америка, което радва Ануш. Семейство Шах хвали Анупама за решението й да замине за САЩ и планира сватбените тържества така, че да се съобрази с нея. Мая и Баркха предлагат да се разделят сватбените събития. Те казват, че Анупама няма да има никакъв проблем да дойде в дома на Кападия за функциите. Анупама остава зашеметена. Хасмук моли Канта да не се притеснява, защото той непременно ще говори с Ануш. Ануч отказва да се прибере в къщата на Кападия. Мая го пита дали се притеснява от спомените за Анупама. Ануш казва на Мая, че няма никакви проблеми, но Мая настоява, че трябва да се върнат в имението на Кападия и да създадат нови спомени заедно. Тя смята, че трябва да изтрият старите спомени, за да изградят нови. Намесва се Хасмук, който пита Ануч дали е добре. Мая е стресирана от ситуацията. Хасмук настоява Ануч да говори. Хасмук предизвиква Ануч да го погледне в очите и да каже истината, а Ануч настоява, че е честен. След това Хасмук разпитва Ануч за връзката му с Мая и защо тя взема решение вместо него. Ануч решава да запази мълчание и се извинява на Хасмук. Междувременно Мино, която се чувства отекчена, решава да подготви танц за сватбата на Самар. Тя и Ану планират да носят лехенги за събитието. А Мино пита Бхайрви какво ще облече. Бхайрви отговаря, че ще облече каквото Анупама й предложи. Ану изпитва ревност, като чува това. Анкуш пита Ануч дали планира да живее с Мая, но Ануч му казва да спре да говори за Мая. Лила, Барха и Мая обсъждат сватбените ритуали, а Анупама стои на страна. Мая се усмихва на Анупама, докато Адхик изразява загриженост за това, че Ануш ще остане с тях, а Барха го успокоява да се притеснява едва след сватбата.